Я питай този човек. Добър ден! За хотел и глика, и глика, и глика. Аре, момчето искам едно следство. Най-добре. Първо да кажем, гледайте кой се намерих на Жорката тук. Офисите се засекохме, случайно ли? Случайно тук. Да изсипем аспарух. Е, сега ще му влеза с копия в гърба. Уби ме! Направо ме уби! Букса не аз кефе. Аз знам с към. И двамата стигнаха понтона по едно и същото време. Трябва да ни фото финиш. Yes. Качаме са! Айде! Дано ни познава да ни пуснат, бе. Като гледам, май сме доста непознати. Аз сега съм се изнесъл, сега всеки ме слушам. Да, давай, давай. И аз съм се изнесъл. Е, аз знам, се лимит по камера. Ама ти като така каеше, зави, мерси, трябва да завиеш, братко. Мале, тука всякво. Мале, какво правим са? Е, тука стана фала. Затъни. Ето го наш шанче. Е, наш човек си. Е, аре, благодарим, благодарим. Ако гледаш това видео, благодарим. Аре, бате. Та песен аз съм я правил, бе. Я да чуем. Бъде на бад Вес. Поздрави за Вески чат. Аре, бе си. Аре, бате. Яшава не си. Аз съм тук отзад с някакъв циган и в тъмните стоява, бе. Аре, бате. Къща за милион, ти живея, туй, туй, туй. Туй, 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 туй. Туй, туй, туй. Най-доброто. Е, сега ще изпреварваме. Е, сега! Чакай, че там да няма куки. Да, да, да. Това е... Ей, верно. Ей, добре се сети, гледай. Не, не, това не са куки. Аз имам ли? Кога аз нямам? Това са някакъв чичаци! Ей, чичаци! Тук май няма да имате да го... Това са някакви шматки, чушумиги. А? Айде, той се предаде. Айде, ай мо, само се предаде, айде. Олево. Сто цива, бе. Май, мале. Чакай, виж какво е красиво, бе, май. Пъска си е кат с отбори. От отбори. Майка, те, кихнах и си напъскаха ката от супори. Тарелина. Супори. Нещо е шо ръ, лъ, ръ. Да, да, да. Е така вика, мале вика, марле. Марле. Марле, как ви са. Мале, мале! Ей, няма ще ги говори, аз си имам. Ето ти тъпева боровец, тихо. Бора. Идвал съм Боровец, ма не съм карал ски и този път няма карал ски. Той е в Боровец, не на Боровец. Да. Сега казвате, отивам на някъде, отивам в... Ма аз така ли казах, бе? Не, капитан идвал ли си в Боровец, ма фифта нещо реши да даде уроци. Той иска, да. Я дай още един туториал на нещастниците да говорят някакви работи. Че си отиват на Славяново. Не казвам, отивам на... Славяново. Варна. Славяново. Варна. Говори за Славяново. Отивам. В Славяново. В Славяново. Тук? Тоест пък на аварийки по средата на пътя. Най-доброто. Най-доброто. Най-мония пуснала аварийки и моза и върна където си иска. Yes. Аварийките ти позволяват всичко, дори куче. Е, това ще ни стрият клипа от YouTube, бе. Е. Тук аз имам предвид такова кученце играчка. Бе. А, да. Да, най-доброто. Късно е ли бе за уточнение? Я ми так
че те снимам, да кажеш на хората, вълнуваш ли се, как се чувстваш? Вълнувам се, да. И малко съм гладен. Може би се вълнувам за вечерята първо. И добре. Защо не искаш да се научиш да караш ски? Искам, искам, нямам ски. Гледай, бати, приятели. Е, добре, е тук сега подминаваме точно ски наем. Да, наеми си ски. Ето това е нашето, мисля, че иглика. Е, най-доброто, иглика, иглика, иглика. Само ще трябва да видим кога, къде и как. Чичами, някакъв за ти вълнуваш ли си? Е, тая имаше място, бе. Не, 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 трябва да видим точно кое е нашето. А ние имаме е... определено място. Ми, не, бе, не знам на кой паркинг трябва. Аха. Ето, кога е иглика паркинг. Това ли е иглика? Аз тук си наймам ски винаги по принцип. Да, бе. Я чакай реклама на иглика, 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 иглика. Иглика, иглика, аз не мога това, да как се удари сега в това? Няма. Това не се удари в те. Фифа, я кажи ти как се чувстваш, вълнуваш ли се? Аз искам да разбера къде да паркирам. Това ми е вълнението. Я питай този човек. Добър, добър ден. А, за хотел и глика, и глика, и глика. На къде сме? Аре, учето искам едно сейфо. Аааа, да, но плата ли да пъде? Най-добрия. Дали няма проблем? Да, нека проблем пред теб. Тримата на веднъж да не си. Да, е сега. Чакай, да не виждам. Ето къде е свет към проблема. Ай, че стане. Влез, влез при нас колата. Чакай. Але. За трима мислиш това, което. Да, за трима човека 6 стаи. Ей, да бахшиш на човека за който ни носи. Чакай да хода да видя дали няма спя там. Да. Айде. Чакай да хода да разгледам на там какво се случва. Банята е добре, ама. Ски бицепс, ски бицепс. Ба, си голем тя ръки, чак. Ба, към животно съм. Гашни. Аз ще спира за
Имаме две легла. Имаме още две легла. И кой имаме? Още има ли? С кога ми се отръгна? С кога ми се отръгна? Значи днес нямах търпение да се събудя, защото знам, че след като приключа работа с децата и нямах търпение, защото знам, че като свърша работа с децата, двама откачени кучи синове. Представиш ли си откачени кучи сине? Не, човече! Беше дойдат с едно Ауди с номер СВ. И ще ме вземат от студентски град и ще ходим на Боровец. В Боровец, да се поправя, защото Фифингтън ми направи забележка. Ще ходим в Боровец да караме ски маафака с тези извратеняци. Как ти се стори пътуването? Пътуването беше сравнително добре. На моменти шофьора малко кривваше от пътя, а така на моменти правеше така. Заспиваше на голова. Иначе добре, добре мина. Добре, какви сте първите впечатления от хотел? Глика, и глика, и глика! И глика, и глика, тук направо няма, даже няма какво да се пазик, но можем да спим около 15 човека, така че аз предлагам да поканим още някакви хора и си делнем пари. Какво ще правиш сега? Сега ще ходим с момчетата да блъснем малко. И след това ще ходим да хапваме, да не стървем вечерят, защото е 9 часа, пък все пак авантата си е чиста печалба. Дразнеш ли сте някой по време на пътя? Да, има един дет, се занимава по принцип с музика, скоро ще му излиза нова песен. Направо ми наду главата, човек. Как мислиш да се справиш с този топак от тебе? Мисля да си легна до него тази нощ. Сега завърти и снимай двете легла. Приятели, вече сме в хотела и първото нещо, което ще направя, да отидем да направим една тренировка. Вече съм се облякал, обаче няма да ходя сам, ще ходя с... Тошо куката! И с... Чеченеца! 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 Айде, хората! Чеченеца! Кое е това животно? Чеченеца! Кое е това животно? Чеченеца! Чеченеца! Чакай за влога, за влога. Покажи ги тия. Чеченеца! Още една серия и праката на тата гърдици. Я да видим сега как са. Още една серия и става тета крила. Ето го, малкия хълк от Търново. И вижте сега как се дига 240 кг от лежанка. Чеченеца! 240! Един диск е 95 кг. Гледай какво става. 50, бе. Добре. Чакай да покажем фитнеса, бе. Гледай, много добро фитнес, че? Пускаме музика е тук от колонката. Ево чичами. Е, така се прави, гледай какво се прави. Е, така се прави. Добре. Е, тук пускаме музичка от колонката. Е, войчамия е слоя, е тук. Барнали сме са, като на сгоден циганин брат му изкъпирвамо. Аз съм с официалния анцук. Ето го. Всички сме с анцузи. Аз съм даже покъс сега ще. На обичам шведска маса. Айде, че има още 30 минути. Ма да снимаме ли от шведската маса? Аз там мисля да си направя начин, ние като бъркам за прасет. Как е начин, бе? Аз една маса с чинищи направя. А някой моля ми каже на английски как е бъркано за прасет. Бъркано за прасета. Искам да ми поръчаш малко бъркано за прасета. Can I order бъркано за прасета? Аре натам, тръгвайте. Тръгвайте да закрия. Джагара джугара джуч. И какво стана тук сега? Бъркано за прасета. Да, така. Кажи ти после. Давай. По принцип това ми е една чиния с салата. С
само хубави неща. Да. Това нещо не го гледайте, от време на време си позволявам. Почвам с десерта, защото когато съм гладен, десертът ми е най-вкусен. Добре. Ми... Малко само, малко, вижте, малко ям и после почвам само с здравословни неща. Една чиния с салата и една чиния с месо. Но после ще ядеш ли десерт пак? Не. Добре. Значи салата е десерт за сега, после ще си направиш си едно бъркане за прасета. Ето го моя малкия хурсул. Добре. Чакай. Накараме да си взема пържени картофи и ти не си взета. Как ще не са мекли? Забирате. Чукай. Ей, това вас. Така, ай сега. Да. Обясни сега ти какво си взема. Освен една голяма бира. Картофи на салата, домати, краставец с сирене, някаква салата с нахлуп, с дресинг. Всичко на... Ето е Галя и там, която ни черпи. Чакай сега. Две парченца някакъв кекс. Не, там е Галя, която ни черпи. Аре, обърни се. Добре. Две парченца с... Парченца. Кекс. Парченца, кекс. И си взех телешко и ориз и броколи, като ми имахме пържените картофи, паднаха някакво. Добре, и е време аз да покажа моето бъркано за прасета, всичко възможно, което видях и ми хареса. А, това хубаво е, бе. Тук салатки, маслини, царевица, други маслини, сирение, мирение. И тук вече пак всичко, което ми хареса. А, това дали е риба според вас? Нещо с картофи ми изглежда. Не, ми изглежда някакво за прасета. Добре, и някакъв къс десерт е тук. Добре, а да апнем, а? Айде. Аре, бате. Добре, сега вече си хапнахме, обмисляме да ходим на някакъв бар с морунката. Чеченеца. Чеченеца. Чеченеца отива на бар. Обаче преди бара, какво ще правим сега? Фифа. Ще ходим на друг бар. Ще караме ски в леглото. Ще караме ски в леглото. Ще правим някакъв рил, който... Който когато излезе този влог, вече трябва да е факт. Да, даже още утре сутринта може и да е факт, надяваме се. Само ще видим ми така колко креативен куче си, не? Дай ми телефона, смръдльо. На ти касовата бележка, смръдльо. Дай ми касовата бележка, смръдльо. Ето ми касовата. Дай ми я, бе. Дръж ми телефона, майка. Я ме дръж, я гето, бе, майка ти. Чек! Айде, сега ще снимеш. И кой ще мисли, на кое ли гоше? Еми е, прямо той ще отвие, това ние сме тука. Ами да, но ние трябва да се качим с ките на твоето лево. Е, па ще се качим, може да се чисти. Коли, куката? Е, нищо по. Я покажи. Глед, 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 чеченеца. Я виж чеченеца. Аз ще на кит човек. Бой, това аз не съм, бе. Кво става? Ще караме нощно, обаче ни мързи. Да излизаме от стаята и ще караме в стаята на нощно. Тратата! Ще караме на фифа на леглото. Даже на леглото, защото е бяло. Като сняг и си едно. Абе, хората, ако трябва, ако го глупваме на риво. Е, ще го бият. Дали бият не стаята? Принципно не съм сигурен, така че реагират, но... Ще ги много, много. Лейко прави. Имаме, защото аз мога да се пречукам. Айде, ма купам, айде. Мале, това е гло, направо рибе. Снимаме рио. Глед, глед, какво правят са. Дарка. Аре. Аре, те тиски се виждат. Дайте назад, че направо матрака стана. Тратата. Чай е така от по-далеч. Е, сега една изненада. Абе, тя няма ли да стават, бе? Лифтовете отварят след 20 минути. Чай, и събудят тия нишки. Влогвам, да. Я отвори. Ето го, пиклю с пиклю. И се съм банята с яки. Добре, кажи, какво правихме до сега? Глупости, нищо смислено. Тоест? Говорихме с някакви...
Yeah. Влогваме. Абе, гори ми коктейла. Направете нещо. Бе. Викнете някой по-журналистите. Его, барманчето ни направи тога. Как, бро, това кой коктейла? На Митака? Да, на Митака. Как се казваше? Ужал кейс. Много добре. Запалнаш. Направата прави, я не знаю. Ще жарнем по един коктейл тук преди лягане и ще лягаме на това. Това мирише брутално. Да, на шарка. Това мирише на пушек като шарка. В принцип. Това брутално ще жарка. Знаеш, че бе? Олег, 16 годиша. Мале, добре, че не е с вазелин. Добре, че не е притвъртим. Браво, ти трябва да пуснем. Това беше нашето, как се казва? Нашето е Gin Mountain Smash. Gin Mountain Smash. Smash or pass. Татра ти с горяща шишарка. Най-добро, с което съм пил. Не си, а най-добро, с което съм пил. И с пушен лешки. Пушен лешки. Пушен лешки. Пушен лешки. Саша, смашкаме един коктейл. Ти смаш петко. Да, ти забе, да, лак камера, да не виж, има лапа. Я вземи да нас снимай. Малти смаш. С лапа. Това с лапа дунди. Я дай тук да се направим на лапа. А. А твой тук къде е? Ето хубаво, но тук е неговото ти инвете ще ги гадеш. Айде, чиърс. Айде, чиърс. Айде, чиърс. Ето наша барман Марио. Благодарение на който имаме тя смашове. Смашър фас, чеченеца. Винаги чеченца. Ето ти телефона. Дай, телефонеца. Това много добре. Джинчин. И так много добре снимаш. Много добро с шарка. Шарка, моля. Пиеш, ей, с това са някакви патици на мастопонството. Верно беше нещо. Ма не дай ми яш листата само. Да, листата ги ще ми е просто. Ма ми е по-лятно такова. Много е добре, много е добре. Даже повече ми харесва от това. A few moments later. Два часа. И сме в Оме. И с някакъв мангал се храним тук. И сега ще отзвай кичеца и чекава го предизвика. Аре бе! Аре мате! Аре мате! Е, момиче, запази ми този сладък тир. Оп! Ще щипна тук и там. Аре, бе, кемалсо иде, бе. Мелдо, бе. Аре, бе, Джеки. Ето, а да търси един хубав кичей. Това е най-хубав кичей. Ти как си казваш? Гибо. Гибо, бейби. Гибо, бейби. Ток... Три имена. Три кое? Ток не ден йог бе. Чакай, Ибо? Цигънско име. Ибо. Ибо. Турско, Ибрахим, български Галин. Галин? Галин? Ти малко приличаш на певеца бе. Чакай сега, вие... Вие ли си ги измисляте тия имена? Не, майка ни, бащи ти. Ма има ли ги някъде на лична карта? Колко бащи имаш бе? Галилео. Не е Галилео, Ангелов. Ибо. Ибо. Кали Ангелов. Добре, пусти музика. Дай, Иван, спрели га. A few hours later. Кое е това животно? Кое е това животно? Чечилица! Кое е това животно? Чечилица! Нарича се Кудим или по-известен Бънди. Кое е това животно? Кое е това животно? Кое е това животно? Нарича се Кудим или по-известен Бънди. Не ни отразим много да. Не си трябвам да пусне Black Razor и ще станат нещата. Ти дам аз едно коничила. Сайонара. Колко е часа? 7.
легнали сме в около 2:30-3. Я. Пата, киснах и си напъскаха ката от супори. Тавелина. Майко. Ай, хост съм тоя пич, който игра на рол, пейнче. Матките са по-важни от един шибан стрим. Мамай, като чух за жени. Аре, да сме на битка. Аре, аре. Спри. Аз съм резервен, сме. Значи, за малко трябва да ги изведем тия червените, бе. Айде, че трябва хората да ги кръпнем днес, къс сме на тей. Тей тогава, май, как сме на тей. Тей тогава. Тей тогава. Здравей. Тей тогава. Ето баш на най-голямата простотия FIFA се обърна и сега да го включим това във влога. Ще го... Такова ще славя пати. Ще има... Как ми се на... Клак! Ставаме да се разсъваме, отиваме на закуска и после... Ските ни зоват, ми така, какво го зове? Спа. Чакай. Чакай. А, яш FIFA, каква хубава аларма има? Бати, човек, как става с това, бе? Бати, за ми да фърва телефона всеки сутра. А, ето. Ето ги тука са. Ето една ми така чинията. Ето го е FIFA. Вече сме на закуска. Виж, искам... Да, значи направил съм си една салата от плодове, грозде, портокал, грейпфрут, киви и мандарина. А, и банан ще си има съдно. Едно от най-трудните неща в този живот е да отидеш на шведска маса и да ядеш само полезни храни. Много е трудно. Трябва обаче, като имаш е такъв приятел, дето яде такива работи, проявител кросан да ми не шути. Значи в тази чиния има сигурно калории, колкото за целия ден, който си трябва. И аз най-доброто, набавям калории и после на пистата няма да ям. Айде! Е, така е на шведска маса. Кофти е чиния, та пак ще се възстои сега на чисто. Ай, я прой кросан. Ама я, прой кросан, че чек само, че преди това имам една близалка от AliExpress. Я съм си взял. Даже има и кетчуп. Да не правиш реклама на AliExpress. AliExpress, пишете тук да спонсорирате това видео. Да. Също така и Nike, Adidas, Porsche и Audi. Добре, бе. Я си снимай чинията. Чинията не е напълно празна, ама... Няма избухава сумата сладки. Аз само една мишлица и да. Малко. Сега само пред вас така говорят, искат да ме очернят. Не, наистина, аз принцип иска да изявам около 12 накидци и 15 кроза, но вчера като се видяхме в залата на по-приличане, направо... Направо ето и гуси. И този глиган. Ето и гуси. Делотно. Така че минаваме на режим яко. Добре, да слегнем малко храната. Даже каква ще сляга, те направо ние закъсняваме, да. Да, пока ще ходя на спа. Ми така отива на спа, така че ще ви влогва то оттам, а ще ви влогвам тук. Аре, бате. Загрявай. Загряваме малко колената. Загрявай ти, дай като телефон. Дръж да загрявам, ти влогвай. Дръж ми телефона. Ти бе. Добре, те отидат да карат. Аз мога да отида направя още една закуска. Един фитнес. И спах. Я само ми кажи, ако ще правиш пак закуска, какво би хапнал? Бих изгънил още мекици и круасани с шоколад и такова. Мале, те си... ако не, бе, не, отивам да тренирам, няма да дойдам. Да, бе, аз така бих казал, ако съм сам. Да. И ще тя се... да видя спато, то какво има, не знам, ама. Има... спа. Чича, типа. Ако има от... това дето е като бухтичка ли е, какво е отвътре, само сладко, моля да се пробвай. Ма не е бухтичка, бе, това е... Как се казва? Някакво като мини щруделче. Нещо подобно, но сладкото е нереално. По-яко от тия другите деца. Верно? Да. Дръж ми телефон. Ние с FIFA след малко ще се включим от пистите, да га. Аре, бате!
Вече сме на кабинката. Вече сме на кабинката. Нямаше някаква опашка, което беше много добре. Имаше някаква къса, ама... Е, пет човека са. За Боровец нищо не е, да. И... Сега ще се возим. Ко? Надяваме се да е в времето. Да, и... Да отбележа 28 януари и чак сега открим сезона, което е много зле. А, и все още няма толкова сняг, колкото трябва да има. Мисля, ще наваксаш. Ако дядо Господ гледа този влог, нека да пусне малко сняг на Боровец. Дай Боже, дай Боже. Защото положението е много зле. Да, надяваме се това да е последния път, който се качваме в кабинка за деня. И после само да фърчим по пистите, евентуално, после най-накрая да слезем към сит някои Мартинови бараки. Да, ти знаеш между другото път отгоре, буквално до Мартинови бараки, дали... Мисля, че няма. Да, всеки път трамбон пеша през това. Да минем през уличката пеша. Може и да има, ако има, пишете в коментарите. Напишете в коментарите, защото всеки път трамбон като много. Може да стигнем без да сваляме ските от Ястребец до Мартинови бараки. Айде снимаме ви горе пак, живот и здраве, ако няма глас, още по-хубаво качество. Първо видео. Стигнахме, да, най-горе. И всичко е затворено. Има си лека мъгла. Ето като сега снимах дамите. Привет, привет, това и това. Знаеш как е. Това всичко е затворено. Е, гледай там, затворено, долу затворено. Again? No, thank you. We are good. We have selfie camera. Гледай какъв мръсник. Мръсник камера. Как отрязам от дамата. Говорим на английски. Маня ест. Селфи камера. Да не си брал ягоди, човече. Аз съм ходил стробериз да бъро. По дяволите. Добре, айде, пускаме сега един искам път, после се включваме пак. Това маска имам. Маска. Тъпата маска, майката. Добре, анонимните. Анонимния. Айде снимаме после пак. Ще трябва да правим първото спускане на FIFA за сезона. Да. Аре бате, see you downstairs. Татко е не. Мисля, малко е коти. Я разкажи, за какво ще го... Чакай първо да кажем. Гледайте, кой си намерихме жорката тук в нас. Описите се засекохме, случайно ли? Случайно. Или пътувах час и половина сам в колата да дойда. В колко стана? Еми късно, спах се към 8-9. Ай сега, добре, пак на време дойде, даже ни изпревари, разкажи сега за тия ледени води. Едно приятел, че повече стана рекордьор на плуване в ледени води и май мой ред да се подготвя. Чакай само, че лифта спря. Оп, някой ми... Тегаво е, тегаво е, да. Трябва да плувам 2 градуса вода. Добре. 200 метра, рекорда е 5.30. Гоним световния рекорд да го сваля. Ти изобщо плувал ли сега в такива ледени води? Не съм никога. Ледени душове. Само ледени душове, но почваме и плуване в ледени води. Нови цели. Добре. Тегаво ще? Но. FIFA, покажи се, бе. Хората не знаят, че си ти сигурен. Аз съм FIFA от игра на волята. Да знаете. Най-добрия, кои сте побеждавали? Никой. Педераси, курви, ма номинираха само мен. Куди педераси на деца ги събрали, те ма номинираха мен. Това ще бъде лика, че е. Сложа жабки на ефе, такива да скърпа там. Да не се чува. Пегелчета. Пегел, пегел, пегел. Пегел, пегел, иглика, иглика, иглика. Добре. Тук сме с FIFA наблюдатели. Жорката... Не! Минават хора, бе, Kurt Angle. И сега как ще ги събираш? Какво ще правиш? Добре. Жорката иска да прави някакъв трик. Почти сме сигурни, че има някакво тежко падане. Аз съм сигурен, че ще падне. Аз залагам падане след 5 метра. Добре, аз залагам след... След 8 метра. До стенката е паднал. Да, дощеката, дощеката съм съгласен. Какво прави? Сещам се какво ще прави. Ще опитва да си хвърля ската и да я хване. Ма той не е гладен. Кое е това? То не се маха. Е, само като защипеш авто... като свалиш автомата долу. Да. Еми, няма начин, така се кара. Петата ще остана отвънка. Ей, добре, добре, добре! Ей, ако я беше изложил... Гледай, вече го съжаляват и хората.
Кара ски, без ски. Дай. Я за Войчета. Ева ти тигара. Сега ще падне. Ева ти пича. Сега не знае как да спре. Е, оправяй се, не си малък. Мале, той сега ни на гърби да ходим там да вземем скит. Много долен номер. Уби ме. Направо ме уби. Ще носиш ските. Ма тръгнете заедно. Аз ще карам за два за Виснил. Давай. Е тази другата горичка. Давай, засели. Фифо си парчи на шус. Сега ще видим. Всеки момент. Как кара. Е, те дами, спасханат колените, бе. Жорката е на стига, не? Той се пресака. Йес, най-доброто на фото! Тук ли е? Това не е куриш, това е прекрасна пътя. Добре ти, това не е утредено за почивка. Спънах се. Мале, гледай как пада сняг. Това кориш? Аре, дали си пусиха някакъв. Ай. Това не беше по план, по принцип. Чакай. Рапи! Аре, е топа. Аре, гледай как се прави, дай. Чакай. Аз мога само. Чакай, да съм го хванал. Аре, матко, дай. Айде, дропни. Сега ще ви покажа и колко хора чакат. На опашка. Гледайте. Добре. Фотски инструктора. О,
опит за каране на задна гума. Рино Рейнс. Добре си чакал. Оп, троен, ба, ти добра бе. Добре, спрели сме за почивка, за обяд и да гледаме Фейгинчето на състезание на живо. Успех, Фейгин! Я? Много добра. Много добра. Жорката много ги разбира. Троен вин, петорен тулуп. Жорка, кажи, какво искаш да направи Фейгин сега? Аксел, Аксел. Задно салото искам да направи там на леда. Двойно. Ето го. Ей, за малко. Браво. Ето браво. Го. Добре, бе. Така, да. Всичко на изус се го знае ли малко импровизира. Е, да, бе. Право е три пъти. Мисъл, това е цяло... Одо. Одо, както... Да, бе, това си е съчетание като акробатиката. Трябва да го направиш 5-6 хиляди пъти. Танци, работи. Александра Фейгинова. Първо място на световно първенство. Айде. Подкрепа Игри на волята 2023, baby motherfuckers. Жорката, ако не ядеш, щях да се очудя. Последна спирка за туалетна, преди да приключим с карането и с влога за днес. Ето го моя малкия е там. Другия моя малки излиза е там от храстите. Какво правиш там, бе? Почиваме 2-3 минути и харчим последни 1-2 пъти. Какво ще кажа? Аз ще мога направя червена смеха. Я да видим. Его малкия червен от люлин, бе. Това почва се бича, ще има та-на-на-на-на. И после господари на ефира. И отиваме на долна станция. Там Жорката ще ни чака и ще ходим някъде, че момчето е много гладен, иска да яде сухичка. След това отиваме да видим Митко Биц в спато какво прави и да се присъединим и ние с Бог Фифи. Амин! Гледай го, гледай. Мале, тук колко е гадно! Тук, тук вече ходим. Ужас! Тук сме на биатлона. Ма ние стигнахме. Прибрахме се. Прибрахме се. Глава на кой? На принц Твартин. Мале, ски капрес. Ски прес, ски прес. Капреса, бро. Махле! Ти направо развали всичко, е. Ми так, отсрами, ма. Няма лепка. Няма никой. Мазна на глупо. Добре, ти си тая там. Хелко Търново. Хелко Търново. Сега ще направим една водна битка. Добре, тук сме вече на басейна, пак после на спато.
Аре, някой иска ли да напува? Ес, селени, скараха му се, най-доброто. Ето го най-културното. Вече сме на басейна. И разбира се, ще направим малко плуване. Показахме тези двамата младежи. Дали? Някакви много основни неща, които грешат. Те са топовци от ранка на Майкъл Фелпс, но все пак има на къде повече да... Майкъл Фелпс от Славяно е толкова. Да, има на къде още да работят, така че... Айде момчета, дайте. Бови момче. Айде една дължина. Едно, две, три, старт. И двамата стигнаха понтона по едно и също време. Трябва да ни фото финиш. А сега ще оставя телефона и ще покажа как се прави. Прави с фифо, каквото и да било. Всичко прави с фифо. Влезна с добра в басена като един примерен гражданин. Културно без ноч. Аре, бе, дарма. Важни момент макарите. Мале, усетих как да стана студено на макаричките. Три, две, едно, атака. Хайде. Виж го, бе. Малката русалка от Люлин ли, бе? Малкия ми Ариел. Ариел от Люлин 10. Виж какви работи знае, бе. Браво. Yes, Ариел от Люлин. Посейдон от Люлин. Три цвъртин. Томе. Да. Къде отивам? Само. Не бе, па си тим рум, парна баня. Ху-ху-ху-ху-ху. Айде си тим рум. Чета. Не едно, две, не три, а вечер две. Вечер две. Ще едем салатки с основно, с десерт в първи литра. Трима човека на две, три, четири, пет, шест, седем чини, аз те първа ще взема още една чиния. Трима човека с осем чини. Най-доброто. След към аз съм бъркал за прасет. Така само да забележите на митака чинията с десертите. Тук е някакви кекчета, тиквички. Е, това е някоя десерт пържни картофи. И най-доброто. А забележете във пак моите чинията. Аз ще искам една водичка. Малко. Не, всъщност, виж, пиете ли вода? Не. Една малко вода. Топла. Това си кога по-гарена. 18-20 кога. Аз съм си взел салат. Значи ние са салат. Мат, красти, чушки, спанак, малко хлоп, царевица. След това ще премина към месо и някакъв въглехидрат. Добре, на мен повече не ми се слуша глупости и ми се яде. Айде. 3, 2, 1, някой ме не каза нещо умно? Нещо умно. До после, айде. Следваща поредна сутрин, пак съм си сам. Фифо вече е закусвал и даже е току-що замина на ски. Аз реших днес да не карам. Фифо ще кара до обяд, а ние с Митака чакваме Генчо, Аспарух и Гайтанов да дойдат да ни видят и да се развъртим малко изборовец да видим какво се случва. Така че
Закусвам се сам, пак. Ето, закуска едно, закуска две. Малко се насилвам на прасе, ама много ми е вкусно всичко. Направо храната тук е брутална. Ако знаете за какво иде реч, най-вероятно ще ме разберете. И след малко се включваме пак при вас. Значи, дедо, той вече беше ял около 40 минути. Изядах си основното преди него, а той никога не си изяжда, да видиш остане там. Бе, наден, айде снимай, бе, Kurt Angle. Не можа да фаш, че нет. И сега аз колко съм сдържан, и той гуси какво прави. Все и той гуси и да. С моя малкия на разходка в Боровец. Yes, Клинчер най-добре. Срещахме Клинчери отзад. Ето па не мога да се доближава, ама те се виждат. Тия спинчери, най-доброто. Аре, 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 ще върли. Излезли сме да си правим снимки. Сега ще правим малко фото. Не се прави, че не знаеш, ме. Мале, виждате, аз за това ти исках бяла тениска, не че аз щях да съм леш. Бак съм малко. Имаме си сфонче в стаята. Ей, бе! Let me buy some food. Чеченца! Чай, че той се задави. Ти чули ми така какво каза? Кой ми така, аз ли? Чува. Тихо си духа носа, той го тия всяка сутрин и всеки път като се къпе, трябва да го издуха хубаво, ма се чува яко. И ми така вика... Ако издухам яко и да чува всичко. И ми така вика, имаме слънче в стаята. Най-доброто слънче в стаята. Кой е тука? Гената, Пух и Гайтанов. И ми се чува някакъв женски глас, освен... Той е на Пух. А, да, това е верно, сигурно е Пух. Мале, Пух, ако гледаш, иска да ни бие. Мале, ще му щупа зъбите. Ще му поръча. Да, ще му поръча. Да, ще му поръча. Право ще му изкрива. Пух, спасява, ще ми е в категорът и за да. А, така. Фифа, я свой гаджет на стерео. Мале, дали снимахме макари? Айде, чао да обърна. Макари. Чакат ни и отиваме да пием кафе и се включваме за влог от там. Айде. И сега изнасяме от хотела, между другото. Да снимаме ли как изнасяме багаж или е твърде тъпо? Твърде тъпо. Добре. Изнасяме багаж както го внесем. С останалата на обратно. Ще го ревърсна. Добре. Айде. Беше много янко, бе. Но всяко нещо има своя край. Благодарим на Иглика. Иглика, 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 Иглика. Иглика. Добре, ето ги багажите на FIFO, всички сме си оправили багажите, тук раници, всяко е макова глупости. Айде, let me buy some flowers. Ските са долу, let me buy some flowers и айде. Отиваме при гената и другите и там... Това е мобила, само всяко следващото клипче ще има let me buy some flowers. За жалост, да, ние като лапнем нещо направо, let me buy some flowers. FIFO гледа и се чуди какво се случва. Чакам да свърши това нещо да тръгна. Имаме айде. Слънче в стаята. Айде, имаме слънче в стаята. Айде, живи, стай, айде, лепи, бай съм флорс. Взимай си там багажите и бай съм флорс, те тавай пе. Айде, бай. Абе, вие представяте ли си за този влог да нямаше никаква цензура и да снимахме постоянно какво ще се случва? Махле. Махле. Щеше да е по положение, щеше да е леш, ама щеше да има много гледаемост и много смях. Добре. Сега ще спирам влога и ще снимам деда ми е там, до борчетата. Ти за кога ще я пазиш? Заснимам ли за? Заснимам се за лятко. Така, ето ни в хотела, е там е една от пистите. Това май си Тняково, ако не се лъжи. И до нея е Мартинови бараки. Ето, деда ми, фотосесия, 3-2-1, let me buy some flowers, да ге. Да изсипем аспарух. Е, сега ще му влеза с копия в гърба. 3-1. Айде да го съборим, верно. А, има някой стяг, бе, не са само тримата. А, на гената верката. Генчо Генчев, мадафакъс. Е, сега това аспарух. Аспарух е сега ще го изпирам. Почвам. Мале, те са трима. Само сега му се брадам. Чеченците ви очакват. Чеченца. Това е живота. Ето ги. Аре, за влога. Правим влог на жив другото. За Ютуб. Къде си, мале? Ето го най-лошия. Не, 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 отказах се, отказах се. Ай, за влога. Hello. Как си? Перфект.
Добре, срещнахме с тях, сега след малко пак ще продължим. Лето, добре, съм флауърс. Фифа, виж, имаш фенче от лап. Това е фенка на Генчев. На Генчев, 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 да. Да. Това сега моля го включа в влога. Можеш, защото те то не е ли така? Еми, прав си, прав си. Диана, това беше твоя фенка. Какво ще кажеш за нея? Най-златите фенки. Голяма душа. Пух, що няма такива фенки. Аз знам защо. Страх е. Излизаме тук, отиваме да се правим малко снимки и после палим към мръсната София, дага. Да. Това ще е първия ми влог в живота. Какво риташ? Ей, добре, че съм аз. Аз съм спонсор на този влог, продуцент. От кой? А? От кой? Аз съм продуцент. Да, аз го бях по случай и аз ще се бъде спонсор. Говорихме да пречим на хората, за да мога да се направим хубави снимки, защото на топ инфлуенсър. Най-доброто. Айде пак с нас. Най-доброто. Абе, бих искал да възстимаш върху пълнито, ама си ли бог на клипа за харасман, че турбоз за животинчето. Излезе ми пред очите. Я снимай пълнито, виж гедата. Гедата, ако седне на пълнито, ще го направи на килим, бе. Представих си гедата на пълнито, ще го направи на черга за баня. До живот ще имаш шадо, бан. До живота, ако се кача на пълнито в твоя клип. Направо горкото пълнито. Ще ходим ли към пистата? Какво ще правим на пистата? Ми да те разведем малко. Дайте надолу и да се снимаме някъде. Ето надолу къде ще снимаме. Ето го понито. Принципе е там много хубаво, ние снимаме едно я. Чекам, че дайте снимаме на някоя пони. Хайде. Тебе ще издържи. Ма и аз съм си туа стичек да ти кажа. Я ще пух как го гледам. Мале как ми рича на пони. Точно, точно. Ес пони, най-гадата ми ризма. Ес овца. Дай добро чо. Мале, какво става тука? Побелина. А, ще има той. Ох, дейма, как би напорил бомбата с сняг. Фифата си яде оризовчици. Мале, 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 мале. Фифа, оцелих ли си? Искате ли е там да ходим? Виждаме се в София. Нали? И не само. За сега толкова. И не само, до Чикаго и назад. Айде, момци! Айде, чеченци! Отиваме се сега с Тоша Куката и чеченеца! Отираме се! И Яско! Чеченеца! Добре, да не продължаваме чак то с тия тъпотича. Хората могат да не знаят какво всъщност говорим и да мисля за... Знаеш какво? Абе, let me buy some flowers! Абе, let me buy some flowers! Добре! Приятеле! Стигнахме в София, живи и здрави, благодарение на нашия шофьор. Фончо, тарикатът ми видео. Фончо, Том Круз от Люлин. Фончо, лека кара, Фончо. Том Круз от Люлин. Настерат се. И брат Слип от Полигония. Брат Пит и... Том Круз от Люлин. Брат Пит от Полигония. Няма Полигония, бе. Да, от Полигония. И аз, на мен са ми казали, че приличам на X-Men, как се казваш, актьора. И Яско секса от Славянова. Живи и здрави. До следващия влог. До следващия влог. Айде, батко.